ли сега ще сняме? Вижте. Чакаме другата кола да дойде. Гледайте! Хора, гледайте сега. Айде, още една има, хора, още една. Гледайте, хора. Още една идва. Вижте, хора. Мишо, мърда я, Мишо! Този човек, чакай, не дай спирай на пауза. Този човек преди малко ни направи забележка. Този човек преди малко ни направи забележка с камиона, честно. Това Радо ли е? Не. Вижте, Мишо, мърда я! Гледай сега. Газ, зато ще пуска газ. Пуфто! Бато, побъркан. Ти само... Гледай сега, още една кола. Сега, ако мине пак през тези дупки, направо я убивам. О, две! Хора, това е късметлийско число. Ой, поживах, няма да дойде. Снимай. Не у колата му да. Сега гледай, че сега идва и от друг мъж. Сега точно през... Гледай, това е късмет, човек, вижте колко колени се падат. Това е уникален момент. Този човек е магазин. Чакайте, ще види. Идва. О, не, май пак ще ми се кара, отвори прозореца. Дай гаса, ще мига.